пари за Карин Дом. Да благодарим, дами и господа, на Джина Стоева. Малко по-късно това Алено Цвете ще се качи отново на сцената. А сега искам да продължа нашият и сериозен, и човешки разговор с създателят на най-добрия център на Балканите за лечение на деца с проблеми в развитието, господин Иван Станчов. Тук с нас е едно младо момиче, Елена, само на 14 години, която почти от самото си раждане посещава Карин Дом. Тя тук ни гостува заедно с своята майка Светлана. Здравейте, дами! Добър вечер! Как се чувствате в VIP къщата на Big Brother, Елена? Добре, благодаря и се надявам да успея да помогна с каквото мога. Успя ли да разгледаш колко е готино тук, колко е свежо? Да, и хареса ми. Поздравления! Добре. Ти посещаваш Карин Дом от самото си начало, твоя втори дом. Би ли ни описала какво правиш там всеки ден? Сега, за някой от вас това е като институция и то е така, безспорно, където децата могат да бъдат себе си. Не се отпускат се и се забавляват. Имаш ли приятели там? Имам. И съвсем спокойно мога да заявя, че приемам Карин Дом тъй като аз харесвам князе, императори и княгини. Така. Съвсем спокойно мога да заявя, че за мен Карин Дом е един дворец. Дворец, където аз израснах и мога да го нарека свой втори дом. Можеш ли да си представиш какъв би бил живота ти без този център? Без този дворец? Не мога. Може би аз нямаше да бъда човека, който съм днес. Нямаше да бъда такава, каквато всички ме познават. С какво ти помогнаха? На първо място, упоритост. Те ме научиха да бъда такава, каквато съм днес. Упорита и да вярвам в себе си. Добре. Светлана, какви други качества развива центъра в деца като дъщеря ви? Любов, доверие, подкрепа, разбиране. Ние сме щастливи, че го има този център. Щастливи сме, че го има господин Станчов. Всички, които работят в центъра, са много сърдечни. А на вас, родителите с подобни деца, как ви помага центъра? Много помагат. Значи, всеки родител, който има такъв проблем, първо много трудно го приема. И докато разбере какво става, те така ни обгрижват и ни насърчават. Господин Станчов не веднъж ни е казвал: борете се, бъдете такива каквито сте. И действително това оказа своето влияние и много родители вече имат самочувствие. Елена, и това е целта. Да, благодаря. Елена, ти каза, че Карин Дом е твоя дворец. Какво би казала на господин Станчов, на неговия създател и фамилията му? Бих казала, че ако вие не бяхте, може би днес аз нямаше да бъда това, което вие познавате. И нямаше сега хората да видят това, което съм подготвила. Благодаря ви от сърце. Господин Станчов, Елена е израснала пред очите ви. Това ли е най-доброто като благодарност, което вие може да получите? Ето, тя, майка и тези думи ли ви мотивират да продължавате напред? Гледайте, аз оставам без думи. Няма как човек... Не работим 15 години. Работим заедно от 13, най-малко. Малко повече. Тази дама създаде една група за родителите. Първа родителите нямаха контакт. Те не си говориха. Като започнахме, помня, децата си играят в една стая, децата нямат проблем. Те си играят. Така е, ние големите... Родителите бяха около моята маса, моите столова, там започнах при Карин Дом. Пушат, пият черно кафе и не си говорят. Тази дама отвори някакси... Благодаря, разбрахме. Отвори душите на другите. Един последен въпрос. Какво ще кандидатстваш? Сега си в 7-ми клас. Да. И точно заради това 7-ми клас съм и смятам, че всеки един, ако иска да се реализира, може да повярва в себе си. И аз го направих. И благодаря на център Карин Дом, на неговите създатели и на своите учители. Ако не бяха те, може би днес аз Какво ще кандидатстваш? Искам да
опитам с немски език. Добре, аз разбрах друго. Че искаш да опиташ с танци. Ходиш на уроци? Така е. Така е. Искаш да сбъднеш една мечта? Да, вярно е. И... Ще ни демонстрираш ли нещо? Не мога да откажа. И разбрах, че си запазила първия танц, официалния танц, един валс за господин Станчов. Точно така. И сега тук ще ни направите, ще ни демонстрирате малка част от него. Разбира се. И ето защо аз избрах господин Станчов за мой първи партньор, за първия ми валс. Както казах преди малко и ще го повторя. Ако не бяхте вие, може би днес аз въобще нямаше да говоря за това. Елена, заповядайте, господин Станчов. Такава дама трябва да се подкрепя. Моля музика, колеги. Браво, Елена! Страхотна си и като дама, и като движение, супер. Сядай там, господин Станчов, и вие се справихте великолепно. Това, дами и господа, е невероятно. Ето това е смисълът на всичко, за което се борим заедно. Благодаря на факта, че Елена е попаднала на правилното място, в подходящия момент, този танц сега е възможен. Ако искате и вие да помогнете, за да има повече деца като Елена, за което един такъв танц е бил невъзможен преди време, подкрепете Карин Дом на 17 410 за мобилните оператори и на 0955 410 за БТК. Много ви благодаря и на тримата. Сега останете, за да видим Варна. Карин Дом, нашият специален и много красив пратеник Диана Алексиева, която в момента се намира точно в Карин Дом. Здрасти, Диди. Кой е около теб? Здрасти, Ники. Ти си много красив тази вечер, както винаги, разбира се. Намирам се на едно място с много положителна енергия. Това е градината на Карин Дом. И около мен са едни много симпатични млади хора. Повечето от тях, всъщност всеки от тях работи и доброволно и помага на Карин Дом. До мен е Ели. Ели много често идва тук и пее за децата от Карин Дом съвсем безвъзмездно. Първо искам да те питам, кога научи за Карин Дом и откъде? Здравейте, добър вечер на всички. За Карин Дом научих съвсем случайно, когато бях на студентска бригада в Съединените американски щати от хора, които живеят в Америка. Много странно, защото всъщност аз научих от чужденци за Карин Дом. Да, наистина, Ники, искам да кажа, че не трябва да позволяваме да научим и да научаваме такива неща от хора, които не живеят в България и които са чужденци. Ние трябва да знаем, че има такива места като Карин Дом. Каква беше първата ти емоция, първото нещо, което изпита, когато дойде тук и се срещна и видя тези дечица? Много се развълнувах, изпитах една огромна любов към тези деца, защото те са като всички останали деца, но имат необходимост от малко повече внимание и грижа от наша страна. Те са много чисти души. Как реагират, когато им пееш? Много са развълнувани, нямате се на представа колко топли са очите им, когато ги погледна и когато пея. Ще ни изпееш ли нещо сега? Ще ни покажеш ли нещо? Да, с удоволствие ще ми помогнат тези две красиви момичета от Холандия. Те са доброволки към Карин Дом, както и мои приятели от Швейцария. Супер, започвай, микрофонът е твой. Те са всички сме приятели на Карин Дом. Всички сме приятели на Карин Дом и една песен сега за Карин Дом, Ники. Рано ми е море